Интересен е въпросът с какви лазери работим, когато правим епилация. Този въпрос е интересен, защото има много особен контекст. През последните години фирмите, които дистрибутират и продават лазери, направиха много възможно да убедят публиката, че лазерът е единственото, което има значение за успешно проведена процедура по лазерна епилация. Едва ли има нещо, което да е по-далеч от истината. Лазерът има голямо значение, но много по-голямо значение има начина, по който се използва. Ние работим с най-хубавите лазери, които се продават на пазара, не защото те сами правят епилация, а защото ние знаем как да ги използваме. Тези лазери имат две основни предимства. Те са достатъчно мощни и достатъчно гъвкави от една страна, което е изключително важно, защото ни дава възможност да настроим параметрите така, че да помагаме при колкото се може повече хора. От друга страна, тези лазери са изключително сигурни и това може би е най-важното. Какво значи сигурност при един лазер в областта на дерматологията? Това означава, че има равнопоставеност и има синхрон между стойностите, които машината изписва на екрана, и дозата лазерно лъчение, която получава пациент. Може би ще изненада много хора, но практически много малко лазерни системи предлагат така наречената външна калибрация. Повечето разчитат на вътрешна калибрация, която е далеч не толкова сигурна и далеч не толкова безопасна. Възможностите, когато използваме некалибриран лазер, са две. Или няма да има добър ефект, или можем да изгорим пациента. И двете възможности са еднакво неприемливи за нас, затова ние залагаме на най-сигурните машини в тази област.